Може би не знаете, но най-добрият астролог в Австралия е българинът Любомир Червенков. Според него всяко нещо чака своя момент, за да се случи точно в определеното време. И сега ще разберем от него на кое нещо му е дошло времето. Здравейте, чувате ли ме? Здравейте, да, чувам ви прекрасно. Айде да си говорим на ти. Любо, знам, че в България излиза сега една твоя книга. Разкажи ни малко повече за нея. Идеята за тази книга възникна някъде преди около една година. Исках да направя прогноза за България за една-две години напред, обаче в един момент се сетих, че при държавите, както при България, с такава голяма история от над 1300 години, не могат да се правят прогнози само за една-две години напред, тъй като животът на цялата нация продължава неимоверно много по-дълго, отколкото живота на един определен човек. Замислете се само, примерно, ако един човек живее 60-70 години, една година за него е примерно колко? 1% и половина, да речем, от живота му. Докато за една държава, като България, една година е 0,01%. И затова разгледах картата на България, която, между прочим, е направена от известния московски астролог Михаил Борисович Левин. И установих, че няколко много интересни неща се случват в нашата карта именно през 2013 година и следващите 5, 6, 10 години, които ще окажат голямо влияние върху развитието на държавата ни през следващия век напред. Любо, нали е твоя теорията, че в България нещата се случват много трудно, защото там, обясни го ти, луната ни е в Козирог и така нататък и така нататък. Искаш да кажеш, че вече този период сме го изстрадали, всичко, което е трябвало кофти да се случва, се е случило, намъчихме се, набеднувахме се и искаш да кажеш, че сега вече трябва нещата да почнат да се случат малко по-лесно или вече да има резултат? Не, виж сега, както е при хората, така и при държавите. Един човек се ражда с определена карта, да кажем, вземете двама души. Един, примерно, българин ражда се с Козирог и един австралиец ражда се с Стрелец. Примерно. Нали, те по рождение имат различни характери, нали така? Значи и при държавите абсолютно също. България има много силен Козирог. Асцендентът е Козирог, Луната в Козирог, както ти забеляза, Юпитер, Нептун и така нататък. Тоест, България е под силен Козирог. Сега Козирог, за него е типично това, че той понякога мънка, охка и така нататък, нали? Оплаква се, тежък ми е живота, някой път е малко по-песимистично настроен. Обаче положителното в тази ситуация е, че българите са много издръжлив народ, изключително прагматичен и оцеляват във всякакви ситуации. Докато, примерно, да речем, ако вземете Австралия, подсилен Стрелец, имаме точно обратната енергия. Всичко ни е прекрасно, всичко ни е наред, обаче като започнем да чувъркаме навътре, виждаме много проблеми, които имат да оправят. Така и в дадения случай. Значи сега, както един човек преминава през различни периоди на живота си, нали, има период, примерно, в който в 5 години учи в университет, после работи в една компания, после напуска, отива някъде другаде, после жени се, раждат му се деца. Така и с държавите. По същия начин. Има, примерно, един период, втори период, византийско робство, после втора българска държава, турско робство, трета българска държава. И сега в момента сме в преломен период. Нали, знаете, в последните 23-24 години имахме преход от социализъм към капитализъм, а сега ни се очертава още един преход. Така ли? Кога започва той? Или сега вече сме в него? Ние вече сме в него. Много интересно се получава. В астрологията има две много важни планети, които по принцип определят до голяма степен развитието на държавите. Това са Юпитер и Сатурн. Юпитер определя ценностната система на етноса, на държавата, т.е. стремежите, идеалите, въжделенията му, а Сатурн има отношение към държавата, към държавната политика, към законите, към законодателството, полиция, власт и така нататък. И какво произлиза от нашия Юпитер и Сатурн? От положението на тези две планети? Да, и ако се вземе астрологически как те се движат през годините, те се движат обикновено напред, прогресните им точки, обаче в един момент от време понякога те спират, заковават се на едно место и тръгват назад. След това отново след известно време спират, заковават се на едно место и тръгват след това напред. И сега в момента ние живеем в такъв период, при който и Юпитер, и Сатурн са едновременно застанали неподвижно са спрели. Това е уникално явление, не съм го наблюдал в картата на нито една друга държава, а съм работил с картата на много други държави, включително Русия, САЩ, Австралия и така нататък. И това уникално явление започна през февруари, да бъда точен, на 28 февруари 2013 година и ще продължи някъде следващите 6-7 години на едновременна статичност и на двете планети.
Което по принцип означава криза както на ценностите и идеалите на държавата, така и криза в държавното управление. Искаш да кажеш, че от 2013 плюс още 6 години до към 2019 и 2020 ние ще имаме криза на ценностната система. Плюс криза на държавното управление едновременно. 6 години. Обаче някъде там, да. Защото вижте, тези планети, когато те се движат доста бавно. И примерно, когато застават неподвижно, имаме някъде около 5-6 години преди самата точка на неподвижност и още 5-6 години след това. И така, че като ги вземете тези неща, са подробно обяснени в книгата, нали, която съвсем скоро ще излезе на пазара. Прогноза за България за 21 век, се казва книгата. Но така съвсем набързо, точно това е, че живеем в преломен момент. Значи до сега от 1900 година до 2012 година Юпитер се е движил назад. Последната статичност е била 1900 година. Тогава е имало много голяма финансова криза в България. Ставало въпрос за консолидация на външния дълг на страната. Тогава за 5 години период са паднали 4 правителства. Всичко това е съвсем подробно описано в книгата. И след което се консолидира външния дълг на страната, избягва се голямата финансова криза, която е бушувала тогава и страната тръгва в определена посока на развитие. След това сега в момента ни очаква нещо подобно, след което Юпитер ще тръгне в права посока и през следващите 300 няколко години няма да спира повече. Но това говорим за след 2018 година. А моля ти се, кажи ми нещо конкретно за 2014. Тук имахме Теодора, която е на Берлускони, гадателката, имахме и други мъже и жени, които ни предсказваха какво точно ще се случи. И общо взето те са единни в едно. Това, че ще има предсрочни избори. Да, ти можеш ли да направиш нещо конкретно? Това няма никакво съмнение, защото винаги, когато имаме точка на статичност на Юпитер, а в даден случай имаме точка на статичност и на Юпитер, и на Сатурн, по време на тези статичности винаги има предсрочни избори, задължително. И то не само едни. Нали, както ви казах, предишния път, когато Юпитер е бил статичен, в продължение на 5 години се сменят 4 правителства. Сега също от 2012 година от края, някъде до към следващите 5-6 години ще имаме такава зона на статичност, очакваме да пак се сменят там някъде, не по-малко от 3-4 правителства. Много ми е любопитно дали ще познаеш и да ти кажа, искам лятото, разбира се, ние по-често си говорим с теб, но лятото, май и юни месец, задължително една връзка трябва да направим, за да видим какво се е случило точно. За половин година напред. Сега, понеже заговорихме за книгата ти, аз не исках да те прекъсвам, защото много интересно разказваш. В нея знам, че описваш много от политиците в България, тези, които са минали в исторически план. Кой от тях има най-положително въздействие върху страната ни и кой най-отрицателно? Трудно ми е така конкретно да споменавам имена. Ставаше въпрос за това, че когато една планета застава статично, специално за политиците, това, което споменаваш, връзката е за статичния Сатурн. Общо до сега, в цялата история на България, от 680 година до сега, Сатурн е заставал статично общо 7 пъти. И тези всичките статичности аз съм ги проследил в книгата една по една. Т.е. какво е станало в началото. Първата статичност е когато България, примерно, приема християнството, втората статичност пада под турско робство, третата статичност пада под византийско робство, т.е. обратното и така нататък. И сега в момента последната статичност се започва някъде през 2004-2005, ако не ми излъжа паметта, и точно 2007 България влиза в Европейския съюз. Значи, когато става въпрос за статичен Сатурн, това означава държавна криза, разбиване на държавата, проблеми в държавата и така нататък. Знаете, както ви споменах, предишните статичности България пада под робство. Сега, в дадения случай България влиза в Европейския съюз. Значи, от гледна точка на картата на нашия етнос, това се изживява много стресово. Нали? И сега там са споменати определени политици, действително в книгата. Не искам сега конкретно се ангажирам в имена. Това е едно състезание, кой повече е допринесъл за тази статичност да бъде по-ярко изявена. Общо взето всеки е допринесъл. Точно това е физически проблема. И за това в момента се случва и статичност на Юпитер, защото имаме и криза едновременно и на моралната, на ценностната система на етноса. Виждаме, че със смяната на едни политици с други, едни партии с други, няма да се променят нещата. Трябва да се промени явно цялата система, целият морал, защото в момента той е на много ниско ниво.
В книгата си докъде стигаш исторически всъщност? Ами започвам До от наши дни ли? 680. Да, започвам от 680 година, 24 април, в 11 часа и 56 минути в Плиска, когато е създаден българския етнос, и продължавам до наши дни и отивам напред още един век. Напред, като загатвам и слабо напред и за следващия още един век. Значи един-два века напред. Защото има много интересно развитие. Тоест, искаш да кажеш, че ти минаваш и през правителството на ГЕРБ и може би засягаш и това на Орешарски сега. Специално за правителството на Орешарски не съм писал, защото аз когато писах книгата, точно тогава това правителство дойде на власт. Книгата беше завършена някъде преди около 6 месеца. И така че аз бях свидетел на първите протести, по телевизия съм ги гледал, но не съм се спирал конкретно на неговото правителство. Съвпадна ли с движението на звездите и планетите това, което се случи на България по време на управлението на ГЕРБ? Да, напълно съвпадне. Това е много интересно. Значи, защото Юпитер вече е преминавал през тази точка, през тази линия, през тази отсечка, когато преминава по времето на управлението на ГЕРБ. Обаче по това време, когато това се е случило за първи път, когато Юпитер се е движил право, България била все още под руско робство. Става въпрос за годините 1814-1815. И тогава, понеже България била под руско робство, ние не можем да кажем какво се е случило тогава в България, трябва да видим какво се е случило тогава в Европа. И много интересно, точно по това време се случва Виенския конгрес. Виенския конгрес, както знаете, предопределя ландшафта на Европа за следващите 100 години. И затова съвсем подробно разработих темата, защото и Кисинджер също е писал дисертацията си на тази тема, изрових и това. И се получи нещо много интересно. Събитията, които се повтаряли тогава, 100 дни на управлението на Наполеон, например, се повториха точно само, че в разтеглен вариант при обратното движение на Юпитер по време на управлението на Бойко Борисов. И значи по тази логика, след като премине статичната точка сега, това правителство би трябвало отново да се върне при следващото право движение на Юпитер напред. Аз пък съм чувала теорията, че 2012 година заради влиянието на Сатурн много двойки се разделиха, както знаеш. Ние по различни телевизионни предавания и в пресата се коментираше колко много светски двойки се разделиха. Говоря за светски двойки в световен мащаб. Само Анджелина Джоли и Брад Пит не се разделиха, но пък всички останали. И може би това е повлияло и в политическия аспект на страната ни. Не знам, има ли някакво, ти ще кажеш. Сатурн има ли някакво влияние такова? Ако те са се разделили, ние не можем да видим това влияние в картата на България. Ние трябва да го гледаме в някаква друга карта. Примерно, да речем в картата на Съединените щати или в картата на Холивуд или нещо от този род. Няма значи никакво отношение Сатурн в това. В дадения случай този Сатурн, който аз разглеждам, т.е. Сатурн в картата на България, няма отношение към холивудските двойки. Обаче по принцип ние сега в момента сме навлезнали вече в стабилно почти в ерата на Водолея. Нали? В ерата на Водолея по принцип ще се изгради нов модел на семейство. Той няма да има нищо общо с модел на семейство, който беше валиден за ерата на рибите, която продължи около 2000 години от началото на Христос, грубо казано. Това ми е много любопитно. Какво точно означава нов модел на семейство? Защото забелязваш и ти сигурно, че тенденцията при младите хора е да живеят заедно, да раждат деца, но не и да сключват брак. И освен това много често се разделят. Няма значение, че има дете и разбира се, днес не приемат това като толкова голяма драма. Да. Значи този феномен, който се нарича прецесия на равноденствията, е забелязан още от древните гърци и е доказано, че на всеки 2160 години оста на Земята бавно се придвижва назад през знаците на зодиака, което означава, че приблизително на всеки 2000 години имаме някаква нова епоха. Значи последната епоха на рибите, както казахме, от раждането на Христос, приблизително до наши дни, до началото на Първата световна война, се бележи с това, че понеже риби се управлява от Нептун, Нептун управлява църквата, управлява религията, тогава бракът е бил така. Двама души са женили в църква, това е свещен съюз пред Бога и този брак не е могъл да бъде разтрогнат, докато един от двамата не почине, например. Докато в новата епоха на Водолей, в която вече така доста сериозно сме навлезли, управител е Уран. А Уран е най-независимата, най-свободолюбива планета и следователно през следващите 20 века ще бъде изграден съвсем друг модел на съвместно съжителство. Уран иска следното нещо. Той не иска двама души да бъдат взаимно зависими един от друг и да се опират един на друг като патерици. Уран иска следното. Двама свободни, независими индивида
да живеят заедно определен момент от време, който е изгоден и на двамата, за да могат заедно да извършват определени дейности, които иначе, ако бяха по-отделно, нямаше да имат възможност да извършат, защото щяха да бъдат по-слаби. В това се състои цялата философия. Той не е валиден само за България, а за цял свят. На мен това ужасно ми харесва. Понеже си бях приготвила ужасно много въпроси, а ти много интересно разказваш и аз не смея да те прекъсна. Кога си идваш в България? Ами, за сега нямам така някакви конкретни планове. Може би някъде след около 6 месеца до 1 година може да се появя към България, защото отдавна не съм идвал. Последния път беше през 2010. Аз те каня след 6 месеца или година да дойдеш в нашото студио, обаче до тогава сигурно поне още 2 пъти ще се свържем по скайп, защото ще има интересни неща. Например, поне преди да прекъснем да те попитам, ще забогатеят ли малко българите през 2014 година? Ще се оправи ли малко финансовото положение? Значи има един интересен аспект, който е прогресен Юпитер, тригон прогресен МЦ, който означава известен напредък, но не толкова в материално отношение, колкото в морално отношение. В морално отношение ще има определен напредък. Юпитер е свързан с студентите, с университетите, с висшето образование, което означава, че през следващата година очакваме много голям напредък в тази област. Студентите ще продължат да развиват своите идеи и ще се стигне до някакви конкретни реализации. Но за пари ще има някакво определено подобрение, но не трябва да очакваме някакви кардинални забогатявания именно сега. Може би малко по-късно. Много ти благодаря, Любо. Много интересен събеседник си и много жалко, че не може да ми дойдеш в студиото, за да направим един едночасов разговор. Весело посрещане на новата година ти пожелавам и аз лично се радвам, че ти ми беше гост, така да се каже, в предаването в последния ден на тази година. Аз също много се радвам, че ми си и на вас също.